Здравейте, Майнкрафт почетители! Днес ще ви покажа моя сервер. Той е с хамачи. Това е плана. В описанието сигурно приятелите ми ще го напишат ID-то и паролата. Ма да знаете, че може да не го напишат. И има само две места за хамачето. Сигурно ще напишат и ID-то. Това е IP-то. Тук не знам, що са запушили. Тук няколко къща, ако искате. Може и да ви опнем, както искате. Може и да оцелявате. Ама със сигурност, само ако някой ни е приятел. Може да го опнем. Ама вече се разбрахме да не опваме никой. Само ние тримата. И един приятел ще ме убие. Тук е затвора. Ако някой направи нещо, чупи. Тук е училището. Тук са го сложили да се апдейтваме неща. Тук е за красота. Тук е някаква къща, която не беше хубава. Тук на един админ къщата, ама той си има. И тук са викински къщи. Тук е село с 6 къщи. Тук къщата на админите за селото. По-скоро президентството. Тук една къща. Тук съм направил нещо като трамплин. Ако ви потрябва дърво да се чупите, когато видим. А да значи, че няма винаги да е включен сървъра. И един тук приятел е господин Godboy. Може да му гледате клипчетата. Тук са направили 3D. Единият приятел е скайпа му е ProKiller. Ако искате скайп, просто пишете в чата. Не ще ви го дадем. Моя е Bebeshore 300. Не е по чата на това бе. На сервера. Тук на къщата на приятелите ми. Тук е моята. Е по-скоро на един приятел и моята, ама аз се направих. Само му дадах да живее при мен. И да ви покажа PvP-то. Опа. Тук на един човек му грифихме, защото ни дражнише супер много. Тук е PvP-то. Тук, както виждате, PvP-то. И тук е това от мене.